госпожи и господа, добре дошли на този последен 11-ти клас, в който ще направим една вертикална дегустация, надявам се изключително интересна. Първото, което искам да направя, е да поднеса извиненията си за това закъснение, с което се движиме. Надявам се, че това не е някакъв много голям проблем за вас и се надявам, че това, което ще последва, ще компенсира това закъснение. Майсторския клас е посветен на две вертикални дегустации, съответно вината на Избабе Савали и на Санта Сара. Нашата цел не е да се опитаме да съревноваваме по някакъв начин тези вина, да ги сравняваме от гледна точка на това, кое е по-хубаво или кое е по-лошо. Нашата цел е да покажем две изключително различни стилистики в правенето на вино, две изключително различни гледни точки, ако искате, в това, което може, или аз бих нарекал, виноделие. Преди да дам думата всъщност на хората, които са правили тези вина, искам да ви кажа съвсем накратко за тези от вас, които не знаят какво представлява вертикалната дегустация. Сигурен съм, че повечето от вас са неясно, но да приемаме, че има такива, които не знаят. Вертикалната дегустация е тази дегустация, при която се дегустират вина от един и същи производител от различни реколти. Тя има изключителни предимства с оглед на това, че не е измислен по-точен начин за консуматора да се запознае с един производител, с един енолог и с вината, които прави. Това, с което ще се срещнете, са 4 вина от Избабе Савали и 4 вина от Санта Сара, които са едни и същи вина,